Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Кога ще бъде готова газовата връзка между България и Гърция? В студиото регионалният министър Иван Шишков. И още. Парламентарни избори 2022. Интервюта с кандидати за народни представители. Първият ни разговор днес е с служебният регионален министър Иван Шишков. Здравейте! Здравейте! Направо идвате от интерконектора, където сте на поредната инспекция в последните дни. Трета май, не знам. Много. Да. Всеки ден. Трета. Защо? Толкова ли са големи проблемите? Ще върна разговора в началото, когато встъпи в длъжност служебния кабинет. Аз в първите няколко дена се запознах с всичките документи, които бяха с интерконектора. В първия понеделник поканих фирмите, строителната фирма, заедно с инвеститорите, които са на обекта. И направихме един ясен план, как да може да бъде завършен обекта. Знаете, че предложих да бъде разделен на два етапа, така че да може в първия етап да бъде постижим първо срока, защото беше изключително важно да имаме постижим срок в средата на месец септември. И другото, разбира се, което не е по-малко важно, е това, че все пак съоръжението, което ще го въведем в експлоатация, трябва да отговаря на всички нормативи, трябва да бъде абсолютно обезопасено, най-основно с противопожарните изисквания, но не само с това, с всички останали. От този ден започнахме да работим изключително активно всеки ден с строител. Тогава бях казал, че те ще бъдат най-привилегированата строителна фирма в държавата, но за сметка на това ще бъдат и най-проверяваната. Това, което се случи, мисля, че всичките установихте, че това, което си обещахме в самото начало преди около месец, това се случи. Тогава наистина не можех да разбера, когато започнаха даже и протести срещу служебния кабинет, че не желаеме да завършим строежа на газовата връзка, аз имах чувството, че съм министър от друг кабинет. Тъй като целият министерски съвет беше впрегнат в задачата да направим така, че да го введем в експлоатация газовата връзка, да може да гарантираме потичането на газа по тръбата, но разбира се, естествено, това трябва да се случи съгласно всички нормативи, които са в тази държава. И включително и днес обаче говорите за пропуски от страна на строителната фирма. И големият въпрос е доколко тези пропуски са съществени, за да започне веднага директния пренос на газ, а не са само за отчитане на дейност и ангажираност на институциите. До днеска пропуските бяха съществени. Имаше съществени проблеми, свързани с изискванията на противопожарната служба. Имаше съществен проблем, че нямаше достъп. Към днескашна дата, това, което съм установил като незавършено строителство, а не като пропуск, защото доскоро имаше пропуски, сега пропуски в строителството няма. Има незавършено строителство, което касае вертикална планировка, касае тротуари и почки. Включително... Тоест газа може да тръгне по тръбата още утре тогава, защото... сега казах, що му е важна... Така. Тротуара и плочката на тротуара. Точно така. При положение, че сме в такава кризисна енергийна ситуация. Това имам предвид. Мога да кажа, че към днескашна дата строителите, които е трябвало да завършат най-неотложното, са го завършили. Това, което има да се случва, е следва да одобря, да заверя екзекутивна документация, която ще направя утре или в други ден, т.е. до два дена ще имаме екзекутивна документация. Това, което има да свърши строител, днеска бях много ясен с него. Тоест, освен че му благодарих за извършеното, тъй като в миналия четвъртък имахме остър разговор, да, той не беше спазил срокове, които сам беше поставил. Днеска тези срокове ги беше спазил, т.е. вторите срокове ги беше спазил, за което аз му благодарих. Това, което изисквам от него, за да бъде въведен в експлоатация един такъв обект от такова значение, знаете, че трябва да има съответните протоколи, които да гарантират, че изпълненото строителство е в норма. Кога ще ги имат тези протоколи? Обещали са, че до петък ще имат всичките протоколи и освен, че ще имат всичките протоколи, ще имат и акт 15. Това, което държавата трябваше да направи към днешна дата, го е направила. Дирекция национален строителен контрол буквално се превърна във втори надзор на обекта. Всеки ден са в пряка консултация с надзора, всеки ден събираме документация, всеки ден изискваме документация, която, до края на тази седмица, ни дали 15%. Така ли? Това, освен друго, днеска съм си позволил да говоря с други министри от кабинета,
така че да помогнат във връзка с лаборатории, които лаборатории имат ангажимента да издадат съответни сертификати, тъй като тези лаборатории подлежат на лицензиране от други министерства, не от нашето. Помолил съм да помолят, разбира се, лаборатории, защото те са частни лаборатории. Използвам ефира да помоля всички лаборатории, които трябва да направят съответните сертификати за въвеждането на обекта в експлоатация. Ще ги помоля до четвъртък да ги направят, така че в петък да приключим с акта 15. Останало изключително, 16, кога? Изключително малко останало. Ще ви кажа, изключително малко остана наистина. И трябва да направим всичко възможно, да съберем документите. В момента, в който надзора, строител подпишат акт 15, което означава, че всички документи са готови, казвам около 80-90%, може би документите са проверени към днешна дата от Дирекция национален строителен контрол. Когато съберат всички останали документи, незабавно ще бъде направена Държавна приемателна комисия, като готовността е за няколко дена да бъде въведена в експлоатация. Обяснявам защо съм толкова уверен. Защото в миналата седмица тримата областни управители на Стара Загора, Хасково и Кърджали направиха така, че да съберат от общините всички документи, касаещи попълването в кадастъра, направиха така, че да получим положителни становища въвеждане в експлоатация. Имаше проблем с една община, миналия петък. Аз уредих с областния на Кърджали, заедно с строителя, да отидат в общината, да решат проблемите, които имат, така че да няма тези проблеми. Това, което казахме от първия ден и което го правим всеки ден от тогава, е, че ние събираме на практика всички документи, нужни за АК-16. Така че, когато строител е готов, да не събираме документите тогава, да спечелим време. Да, това щях те попитам. Точно това правим. Освен строителните, дали има и други причини за забавянето, но вие обстойно ни обяснихте, да, че в момента ние документално го наистина, организирате даже нещата. Днеска... Което обаче, какво означава? Има ли възможност преди първи, например, този срок, който вие сте определили, октомври, да... Сега ще ви кажа още нещо. От днес, тъй като в разговора в четвъртък, аз поисках да бъдат направени 72-часови проби. Коментирах тогава с отговорните лица, които се занимават с обекта, дали към този момент има 72-часова проба. Оказва се, че няма. Днеска установих, че по тази тръба никога не е имало газ, който е бил... Ама не имаше газ. Този спор, пак се връщаме към този спор, имало ли газ в тръбата, мисля, когато днеска вие стъпихте в длъжност, да, или не е имало? Мисля, че днеска дадоха ясен отговор хората, които се занимават с газовата връзка, т.е. които я строят. Казаха така, в тръбата имало газ, но тази газ е била пълна от България, а не от Гърция. Т.е. газ от Гърция към България никога... А сега не и това трябва всъщност да направим. Сега днеска, ако имаме новина към днешния ден, е, че би трябвало от днеска да започне приток на газ от Гърция към България. Това представлява 72-часовата проба. Всичко друго... От днес? Да, такива са ми уверенията, тъй като аз поставих условия в четвъртък, за да не губиме време, поставих условия тази 72-часова проба да започне незабавно. Уверението е, че от днеска започва... Ми тя, ако започне от днес, аз почвам да въртя календара в главата си, но... Да. Три дена, точно така. Тоест пак е до края на седмица. Три дни, и ако вие успеете, както казвате, че всички възможни институции са впрегнати, за да могат да събират документацията, т.е. и преди 1 октомври може да потече азерски газ. Това, което правите вие, аз го правя всеки ден с календара. Освен всичко останало, днеска включително съм започнал да поставям задачи за събирането на документите не в рамките за всеки ден, а в рамките на деня до обяд и деня след обяд. Тоест, буквално започваме да си поставяме задачите до обяд и след обяд на всеки ден. Добре, ами оставаме в очакване и документално да свършите бързо и тези 72 часа пробите да минат без проблем. Свършването бързо зависи от нас. Ние, което правим, е да подканяме непрекъснато участници в строителство, да проверяваме незабавно документация и да помагаме, където е необходимо да бъдат извадени документи от други институции, които все пак до някъде държавата може да помогне. Сега обаче това не ви е единствения проблем в момента в дневния ред на вашето министерство. МРРБ и щетите от наводнението. Защото хората непрекъснато се оплакват, че имат нужда от още техника, от още помощ. На място ли си е държавата в трагедия като тази? Сега, във връзка с трагедията, която се случи с бедствието в селата около Карлово, аз мога да кажа ясно, че така или иначе стопани на цялата територия е общината. Това, което държавата направи и започна да помага, е
специално Министерството на регионалното развитие. Знаете, че прати техника от автомагистрали, служители от този системата. Да, обаче чухме, че не било на време, било закъснели, защо вижте, не е по-рано, навреме, пък не е достатъчно. На време първо влезе армията. В ситуацията, в която аз лично да го бъде? Видях, в този ред ли да, трябваше да е? Имайте преди, че аз бях в петък след обед. Връщайки се тогава този петък от проверка с интерконектора, аз, разбирайки какво се случва, минах през селото, за да видя наистина каква е ситуацията. Беше наистина потресаващо. Това, което видях, е хеликоптери във въздуха. Разбира се, единственият начин. Първо беше и важно да се спасат хората. Това може да го направи само армията и тя го направи. Второто, което е, не знам дали виждали сте, разбира се, всичките мащабите на бедствието. Наистина в първите дни буквално може да се влезе само с изключително тежка техника и може да се влезе само армията. Спомнете си обаче, че в понеделник ние изпратихме Държавното дружество автомагистрали, без изобщо да попитат, ще им бъде ли платено, как ще им бъде платено, защото трябваше да се помогне незабавно, и служители от тол системата. Към този момент, тъй като доста хора коментират, че в момента държавата е абдикирала от помощта, аз имам информация, че и включително и служителите на автомагистрали, тол системата са на място и помагат. А имате така, ли информация и реална представа мисла... за нанесените щети на инфраструктурата? Нанесените щети, кмета на Карлово, и днес съм се чул с него, аз съм в контакт с него. Най-вероятно, утре в други ден ще се видя окончателно с него. Дал съм определени параметри, в които искам допълнително да направи определени изследвания. Щетите най-вероятно ще окажат изключително големи. Имайте предвид, че 5 или 6 моста са съборени. Непосилни за една община? Разбира се. Тук няма никакъв спор по въпроса. Ние търсиме вариант по няколко линии да възстановиме част от щетите. Включително днескашния разговор с кмета на Карлово, тъй като знаете в момента, че общините кандидатстват за инфраструктурни обекти, той си е пуснал искане към днешна дата, защото очевидно неговите приоритети, за съжаление, природата му ги промени. Така, дали че... само природата? Вие бяхте на място. На няколко пъти ваши колеги, други министри ходиха с експерти. Дали наистина само природата е виновна за това бедствие? Аз не мога да го коментирам, защото в качеството на регионален министр все пак бих казал, че имам определена даже компетентност. Не е... Аз съм архитект, знаете, така че това, което коментират другите колеги, е тясно, професионално и би трябвало всеки да си говори спрямо така неговата е, професия. Аз мога да кажа какви са щетите, мога да кажа, че общината наистина не е в състояние да ги възстанови. Освен всичко останало, с кмета на Карлово съм се разбрал да даде един списък и затова ще се видя. Един списък, в който даде приоритетите като възстановяване на тези мостове. Защото... Но само за пътищата ли говорим, за ВИК инфраструктурата? Сега за ВИК инфраструктурата и за нея ще ви кажа. Тя, разбира се, си е задължение на ВИК-то. Това си е задължение на ВИК-то. Ще ви кажа и това. До вчера имаше проблем, че нямаше и ток и не бяха вързани помпите на ВИК-то. В момента вече ток има, помпите са вързани и започва поетапно пускането на водата. Само, че пускането на водата в част от селата е необходимо да се правят временни връзки, необходимо е да се правят връзки от каптажа към водопроводната мрежа. В момента всички са на терен и работят в тая посока. Разбирате обаче, че когато се случи такова бедствие, никой не може да прецени в водопроводната мрежа, която е под земята и която със сигурност не е добро състояние, какви могат да бъдат щетите. Вярвайте ми, че в това отношение ВИК сектора работи наистина, но той можеше да работи пълноценно буквално от днес, защото до вчера нямаше ток, т.е. помпите не бяха захранени. Да, и е важно в такъв момент хората да усещат подкрепата на държавата, защото те не си казват, ние нямаме вода, обаче това е не еди кое си дружество или не еди коя си институция отговорност. Те наистина чакат помощ и имат нужда от нея. Изключително разбирам, че хората искат да се случи на мига и веднага. За съжаление обаче, когато става про за строителство, винаги има някаква последователност и нищо не може да стане с магическа пръчка. Вярвайте ми, не искам да убеждавам изрично какво правиме, но наистина се работи. Сега, като казвате за строителство и магическа пръчка, познайте за какво се сетих веднага. За строително-ремонтните работи, за Хемус, за скандал, който така звучен, шумен скандал. Завърши предишния служебен кабинет. Завърши предишния, да. За отношенията между държавата и строителните фирми. Какво стана сега там? Изгладени ли са отношенията? Ще продължат ли строително-ремонтните работи по пътищата?
Това, което... Имам още много въпроси. Да, защо 5-6 това... години се строят едни тунели, два тунела? Това, което... Ремонтират. Те се ремонтират. Ремонтират, да. Поправих се. Това, което, за съжаление, намерихме сега в този служебен кабинет, беше, че беше спряно, знаете, строителство на Хемус, поради това, че ни беше плащано. Оказва се, че последният служебен кабинет, който беше нарочен, че води война с строителните фирми, последен той беше платил на строителните фирми. Магистрала Хемус, която така или иначе е планирана в определен участък само, защото това многократно съм го казал. Тя се превърна в строителна илюзия. Точно така, бях го казал аз. Да, това са ваши думи. Да, строителна... Още ли е строителна илюзия? Ами още е строителна илюзия, защото за 7 и 8 лот, това, което намерихме отново в този служебен кабинет, че продължава да няма решение за трасето на 7 и 8 лот. Какъв е големия проблем? Защо? Ами защото, когато се планира една магистрала, логично е да се планира и да е сигурно, че трасето от единия край до другия е това трасе. Когато обаче се проектира една магистрала с идеята, че трябва да се започне пък каквото стане накрая, се получава това. Аз ще ви дам още един много прост пример, извън Хемус, но той в никакъв случай не е по-малко емблематичен. В момента знае, че се строи скоростния път Ботевград Видин. Ами този скоростен път, ако всеки си направи труда да го погледне на картата, от Монтана, на практика, пъти отива в автомагистрала Хемус, която така или иначе е изключително тясна и едва поема трафика точно в тази част, там фактически отива с влива още една магистрала и един скоростен път в нея. Най-бързото трасе, което много отдавна е било мислено, е тунела под Петрохан. Е. Точно така. Тунела под Петрохан е с около 65-70 км по-късо трасе, отколкото това, което се прави. Само, че идеята тогава е била, имаме една, айде да кажем, полумагистрала и към нея ще включим един скоростен път, защото това е най-близко. Както ви слушам, вие някак си мислите в мащаб, който като че ли надхвърля времето, в което ви е отредено като служебен министър. Аз това, което искам да остава като след края на служебния кабинет, е да направим наистина анализ на всички бъдещи магистрали, които има да се правят и наистина да ги поставиме за следващите политици, защото то няма да касае строителство или проектиране за една, две, три или четири години, колкото един пълен мандат. Да, защото следващия министър може да реши съвсем друго. Но наистина, тук не става въпрос за някаква тясна политика на леви, десни или каквито да било партии. Тук става въпрос, че според мен държавата трябва да направи една ясна концепция. Пътищата са толкова ясни. Много простичко. Един град има общ устройствен план, а държавата си няма общ план за всичките тези пътища. Не знам, уж е простичко, това искам, уж всичко, обаче това искам да, вие това искам да ги усетихте, накарам политиците. Усетихте и така влязохте в конфликт с предишното ръководство на автомагистрали по повод тунелите и ремонта. Сега последното уверение, че трябва да свършат тунела Чемишка. Края на септември, нали така? Да, като тунела Чемишка, най-вероятно утре или в други ден ще го пуснем. Ще го пуснете. Да, единият тунел, който аз и тогава казах, ако си спомнете, казах, че той е по-напреднал. Мобилизирахме всичките възможна така техника и този тунел да бъде пуснат. До 30 септември има уверение, че ще бъде пуснат и тунела, другия тунел на Витиня. Така че в края на краищата, наистина, мобилизирали сме всичко. Знаете, утре, че ще правя проверка на трети лот на магистрала Хемус. На строителите вече е платено, на първи и трети лот. На втори не е платено, защото те има да събират документи. Тоест, най-вероятно, ние ги изненадахме с това, че ще плащаме, но те ще съберат нужните документи, за да може наистина магистралата поне до трети лот, там където е решено, да може да бъде построена, ако може, в старите срокове. Другото, което за съжаление, оставихме в предишния служебен кабинет, като вариант за 4-ти и 5-ти лот да бъде узаконено, образно казано, незаконното строителство, което констатирахме, беше текст в изменение на закона за устройство на територията, който текст, въпросът беше да го обявиме за търпими тези обекти, които са на инфраструктурата, за да може държавата да не ги събаря, а да използва, ако разбира се, е годно извършеното строителство. 7 месеца, за съжаление, никой не пожела да внесе този текст. Аз лично го бях оставил на мистър Караджов. Това, което сега сме направили, в момента, качвам в момента днес на сайта на МРРБ, качвам изменение на закона за устройство на територията за обществено обсъждане един месец, след което ще бъде внесен в Народното събрание за следващото Народно събрание,
за евентуално следващото мнозинство, макар че аз лично бих казал, че за този изменение в ЗУТ не е необходимо политическо мнозинство, необходимо е национално мнозинство, за да може, наистина се продължат инфраструктурните обекти. Благодаря. Министър Иван Шишков, служебен регионален министър. Благодаря ви за този разговор. Така се разделяме до утре, веднага след новините в 18. Приятна вечер.